От древността земетресенията са бедствията, с които човек не може да се справи нито да предвиди. Много райони по света са известни с опасните и силни трусове, други пък с това, че земята често се люлее. Балканите са едни от тези места, където силните земетресения влизат в памета на хората и историята на цели поколения. На 26 юли 1963 година в 5 часа и 17 минути столицата на Съюзна република Македония Скопие е разтърсена от разрушително земетресение 6,9 по скалата на Рихтер. Програмата за 26 юли. Започуваме во 5 часот со музика од Плочи. Ке слушате мелодијата на Шарл Азнавур «Вивр авек туа». Прогноза за утрешното време. Сончево и топло. Драги слушатели, ви пожелуваме добра ноќ. Зборува Радио Скопје. Ви се јавуваме од импровизираното студио со својата прва емисија по катастрофалниот земјотрес, што утринава на 26 јули во 5 часот и 17 минути го снајде нашиот град. В резултат на бедствието са разрушени около 15 800 сгради, домове и обществени постройки. И още 28 000 други са увредени. Над 200 000 души остават без покрив над главата. Под отломките намират смъртта си 1070 души, други над 4000 са ранени. Земетресението е усетено на площ от около 50 000 квадратни километра в долината на река Вардар. В документалния филм «Скопие 1963» един от най-разтърсващите моменти е как близките на загиналите ги разпознават по снимки и лични вещи. Внимание, внимание! Се молат сите онеја кои ги бараат своите најблиски, да прво ги погледаат фотографиите на пострадалите во шаторот број 4. Повторувам. Се молат сите онеја кои ги бараат своите најблиски, да прво ги погледаат фотографиите на пострадалите во шаторот број 4. Во шаторите 6, 7, 8 и 9 се наоѓаат најдени твари и лични предмети на погинатите, по кои можете да ги препознаете мртвите. След земетресението започват да пристигат помощи и спасителни екипи от цял свят. 87 държави, сред които и България, предоставят храни, медикаменти, строителни материали, техника и така нататък. Във възстановяването се включва световно известният архитект, японецът Кензо Танге, чийто цялостен план не се реализира напълно, защото получава противоречиви отзиви за своята модерна визия. Полякът Адолф Чиборовски, урбанист и архитект, е един от първите достигнали до разрушения град, вярвайки, че опитът му от възстановяването на разрушената от войната Варшава ще бъде полезен. Той е главен директор на програмата на ООН за възстановяване на Скопие през следващите 4 години. Негов е планът за изграждане на сгубяеми къщи, всички оборудвани с централна отоплителна система. Старата ЖП гара е запазена в полуразрушения си вид от земетресението и е символ на голямото бедствие. Часовникът на гарата спира в часа на труса и днес продължава да показва фаталните 5 часа и 17 минути. За последните над 100 години в България са регистрирани не едно и две разрушителни земетресения, повечето от които са в началото на 20 век. От 1901 до 1928 година на нашата територия са наблюдавани 5 земетресения с магнитуд над 6,5. Като най-силното земетресение от 1904 година, това е земетресението с магнитуд 7,8 в района на Крупник Кресна. Това е сеизмогенна зона Кресна. Там събитието дори е било предшествано. 20 минути преди основното земетресение е имало много силен форшок с магнитуд 6,7. И вече основното земетресение с магнитуд 7,8. Имало е много разрушения, видими, нали, така, разрушения на средата и много пострадали и съответно щети.
1901, това е земетресение с магнитуд 7.1 в района на град, в района на Шабла. Това е също една зона, която се характеризира с силна сеизмичност за България. През 1913 година имаме земетресение в района на Горна Оряховица, което донася до 70-80% от градовете като Горна Оряховица, Долна Оряховица, и много щети има и във Велико Търново също са наблюдавани. И вече през 1928 година имаме две събития, които са през 4 дни. Едното е в района на, в района на Чирпан, другото е в Пирдоп. И това са събития с магнитуд между 6 и 8 и 7 и 2. На 4 март 1977 година Румъния и България са поразени от земетресение в 21 часа и 24 минути. Датата и часът на най-смъртоносния трус през последния половин век в историята на двете страни. Епицентърът е във Вранча, а жертвите в Свищов по официални данни са 130, а по неофициални 250 души. Сред тях 27 деца. Земетресението е било с магнитуд 7,2 и трае по-малко от минута. Изцяло се срива блок на местния партиен елит и общежитието на Свилоза. Разрушени са и много промишлени сгради, както и църквата Света Троица, която е напълно възстановена едва през 2004 година. В спасителните дейности и разчистването се включват военни поделения от целия регион. Първите дни след земетресението и трагедията в Свищов в пресата се коментират единствено щетите от земетресението в Румъния. Чак на 7 март се съобщава, че е пострадал и град Свищов и има 20 загинали. Решават да съобщят това, защото е трябвало да се публикува съболезнователна телеграма, изпратена от Леонид Брежнев, генералния секретар на ЦК на КПСС. Тодор Живков също действа с 3 дни закъснение. Той пристига с хеликоптер в Свищов на 7 март. При пристигането си градът е обхванат от масова психоза заради слухове за авария в химическия комбинат. Живков се опитал да успокои хората, като казал, че ако има такова нещо, то той нямало да е в града. В Румъния ужасът не е по-малък. Жертвите там са над 1600 души. Хиляди са ранени, а десетки хиляди остават без домове. Тогавашният партиен и държавен лидер Николай Чаушеску посещава ден след труса някои от местата с разрушение, а 6 дни по-късно дава голяма прес-конференция за чуждестранните журналисти, в която обобщава мащаба на бедствието. Засегната е цялата държава. 21 милиона румънци ще трябва да направят жертви, за да може страната да постигне икономическите си цели. Планът за намаляване на работната седмица от 48 на 42 часа се отлага, а щетите са за над 1 милиард долара тогава. На 17 август 1999 година в 3 часа и 1 минути трус с магнитуд 7,4 по скалата на Рихтер разтърсва северо-западна Турция. Епицентърът му е в Измитския залив в Мраморно море. Само за 37 секунди по официални данни смъртта си намират 17 000 души, а над 40 000 са ранени. Неофициалната статистика обаче сочи, че при катастрофалния трус загиват близо 35 000. Всички бяхме заспали. Беше посред нощ, в 3 часа сутринта. Събудихме се и всичко се тресеше. Сградата се срутваше. В отломките има хора, които все още не са спасени. Бягахме в паника. Беше като да се изправиш лице в лице със смъртта. Най-тежки са разрушенията в градовете Измит, Ялова, Куджаели, Дюждже, Сакария, Гелджук и Истанбул. Сринати с земята са стотици хиляди сгради. Близо половин милион души остават без дом. Земетресението предизвиква пожар в най-голямата нефтена рафинерия в Измит, както и изтичане на нефт от нея в Мраморно море, което довежда до сериозно замърсяване на водите. Вдига се и цунами с вълна от 2,5 метра. Един от най-популярните турски ежедневници Хюриет излиза с голямо заглавие «Убийци» в първия си брой след трагедията. Обвинението е насочено към фирмите, които са строили без да се съобразяват с изискванията за безопасност, въпреки че е известно, че Турция се намира в зона на повишена сеизмична опасност. Материалните щети се оценяват на около 10 милиарда долара. През 2004 година строителният предприемач Велик Гючер, синът му Джан Гючер и съдружникът им Зафер Джушкун са осъдени на по 25 години затвор,
след като са признати за отговорни за смъртта на 195 души, загинали при земетресението. Бизнесмените са обвинени в небрежност, невнимание и професионална неопитност, причинила смъртта на повече от един човек. Според вещите лица, строителите не са спазили стандартите за качество и устойчивост на сградите, като са използвали бетон от морски пясък и чакъл. Земетресението от понеделник е по източно-надолският разлом, а това, което е от 99-те е по северно-надолския разлом, което вече е осезаемо и за територията на България. Тази структура е изключително сложна, тя се движи непрекъснато. Там това е граница между две плочи, евразийската и вече африканската плоча. Това са големите плочи. Докато източно-надолския разлом, това е граница между други микроплочи, като арабската и съответно надолската микроплоча. Самата Турция се намира на тази надолска микроплоча. Едно такова земетресение при такава сложна структура и последвалите афтершоци водят до тези щети, тъй като основното земетресение с такава сила от порядъка над 7 започва да пропуква сгради, да нанася определени дори минимални щети, но след това последвалата афтершокова активност, която е изключително интензивна, специално за района на Турция, нанася допълнителните вече и съвсем големи увреждания на сградите. В моменти на безпределна човешка мъка пострадалите градове стават място на солидарността, където се обединяват послания и молитви за подкрепа и за споделяне на болката от загубата. А Балканите и занапред ще останат една от най-земетръсните зони в света.